Здравейте хора от YouTube, аз съм Sublime Sirius, с мен е Sirux 6 и BAMWP, това момче е... Здравейте хора от YouTube, аз съм Сириокс, мен е BAMWP и сега започваме една нова поредица на Minecraft, която ще наречем Minecraft Daily. Има над 90 мода, мисля, че са 92, не съм сигурен. Здравейте на всички, които имат GTA 5, които си мечтават за нея и които никога няма да имат изобщо. Аз съм Shadowhex и сега преследваме тази на... Здравейте, подобрите на YouTube, аз съм Shadowhex и днес ще гледаме Garry's Mod Escape from... или Escape Pedro... De Pedro Bear, не знам точно как се каже. Здравейте, подобрите на YouTube, аз съм Shadowhex, мен е BRQ и това е първият ни влог. Не мога. И това е тука паки на Shadowhex и на BAMWP кучето Пинчер. Добър ден! Обаждам се за лодката, която сте обявили в OLX.BG. Какъв капацитет побира? Смисъл хора, колко човека може да побере? Оригинално лодката е за двама човека. Е, там е проблема, защото жена ми е много дебела. Нищо ще се води пак. Да не обърне лодката си. Няма страшно. Ало, добър ден. Здравствуй. Обаждам се за трактора, който сте обявили в OLX, японския трактор. Имам 400 трактора, не е само един. Не е точно за този, а червен. Значи казах ви, много трактора има. Еми на мене ми харесва червения, защото... Позад греблото където е. Поне греблото на преда. Да, да. Колко е големо греблето? Нищо, нищо. Чакай, че ми избудя очите! Да. Стой! Малко происшествие! Чакай, стой, газа ми, газа ми! Пазите! Ето, затова беше изключен контакта. Защото гледате какво става. Десети, предпоследен. Еми, какво да правят? Сме на първа позиция просто. Финишът е пред нас. Ето го и него. И финишираме първи. Здравейте, аз съм Shadowhex и както виждате, това е клипът, в който правя раздаване по случай 10 000 сабскрайбера, които достигнахме. Искам много да ви благодаря, че продължавате да ме подкрепяте. Също така нямаше да направя този giveaway, ако не бяхте вие. Съответно 10 000 човека вече ме следят, даже 10 068. Ако вие не ме гледахте и не се абонирате за моя канал, нямаше никога да направя този giveaway. Съответно нямаше да съм стигнал до тук. И сега да ви кажа нещо, което от началото мислех, че е невъзможно. Мислех си, че понеже почнахме преди
вече почти 2 години, откакто снимам. Мислих си, че едва 1000 сабскрайбъра ще има да ги събирам с десетки години, може би. Но ето, че за няма и 2 години вече достигнах 10 000 абоната, което е супер за мен и лично благодаря на всеки от вас за това, че се е абонирал за моя канал. Да, спирахме вече до кутийките с дисковете. Тук Майкъл и Франклин и това са, дами и господа, 7-те диска. По-бавно, ама това ли си устата като човек? Тъпо ли ти е? Тъпо ли ти е? По-бавно. Боли ли ме? Кое ме боли, бе? Здрасти. Shadow Kicks! Здрасти. Shadow Kicks! Gigabyte Z97 5D3, Intel Core i7-4790, рампа мета, тя е 32 гигабайта на HyperX, Gigabyte GTX 970, Geno Gaming. Опа! Опа! Айде! Айде, бе! Айде, айде, айде! Браво, Дени, ти си пич! Браво, Дени! Ти си моята любов! Ти си моята любов! Ти! Лутви си! Здравейте, аз съм Шаро Кейс. И както виждате, не се случи нещо невероятно. Хора, достигнах 50 000 абоната. Това не съм го вярвал никога, че ще стане. Искрено благодаря на всеки от вас, че продължава да ме гледа. И при това, че идват още хора, това е нещо невероятно. Абе, що не си гледаш работа? Оооо, бате, как те надярах! Опа! О, господи, смили се над мен. Отново съм в кабинка. Излизам. И няма и да влизам повече. Здравейте, ахой, приятели, тапелки, пичо и всички, които ни гледате. Ние сме тук, аз съм Преславката Трит Иванов и виждате тази невероятно профилирана селекция от български Minecraft ютубери, с които сме се събрали тук, за да подпишем пакта. Освен, че виждате 9 от нас, има един 10-ти, не знаем, който не успява да включи своя лаптоп в 9 часа сутринта, когато всички станахме, за да се съберем в 9 часа сутринта. Това е господин Файсплей, който ние в момента мразим дълбоко. Ууу, за Файсплей. Здравейте, аз съм Шаро Хекси, този дългоочакван момент дойде, да изтеглим победителите за 100 000 абоната. Преди това обаче, пичове, забравих един малък детайл. Време е брат ми да се покаже, така че време е той да дойде тук до мен. И така, пичове, ето го, най-накрая го виждате. След първите 100 000 дойде един от най-тежките моменти за мен, а именно проблемите с канала и факта, че трябваше да започна нов напълно от нулата. За мое щастие съм с непримирим характер и тази спънка не успя да ме откаже, за което никак не съжалявам. Реших да продължа да правя това, което ми харесва, а най-хубавото беше, че по време на развитието ми, освен че се забавлявах, успехите ставаха все по-големи. Леле, сапун! Леле, мале, стига, бе! Сапун е супер, бе. Седи, седи, мисли, бе! Да, това сапун ще е добър, бе! В сравнение с моето, аз пари сапун, това не е добър! Добре дошли на една година факта! Не ви чувам! Здравейте, приятели, правя това видео, за да ви кажа, че няколко дни просто няма да има клипове, понеже отново, за мое нещастие, съм в болница и няма да мога да правя клипове, докато съм тук. В момента това го снимам с телефона и ще бъде качено от брат ми. За жал, поради натравяне и получаване на алергична реакция след това се наложи да вляза в болница, като след изписването до ден днешен аз не съм изпуснал ден, в който да няма видео. А, разгиле! Не! Спирам да троша, докато не мина това. A few moments later. Ай, човек, горе съм! Значи тук сега с лека газ. Паднах, бе! Вау! От Борислав.
Това тук изглежда просто нереално. Погледнете! Еха! Колко добре го е направил само! Здравейте, аз съм Бата Хасан и идвам от Афганистан. Днес ме наеха да карам гаден тир. Не знам вие как сте свикнали да карате тир, обаче аз си обичам по-чехлички. Чакай! Не! Не си познал! Не си познал! Познал си! Познал си! Познал си! Алло, майко! Не! Не! Стой! Стой! Гадно! Майко, готов ли си? Ще биш. Няма, спокойно. Кога мога да го очаквам? Мали човек! Surprise, motherfucker! Не! А, какво е това, бе? Мали да... Трябваше да тара само! Идиот! Захара, скъпа, подай ме вода, че ме влезе супа в гърлото. Захара. Захара? Скъпи Хасанчо, напускам те. Послепис, долен алкохолик. Не мога да повярвам. Толкова съм щастлив. Чакам този момент, откакто срещах това проклятие. Благодаря ти, Господи. Нали знаете, хубавите поводи трябва да се отпразнуват. Диджей, пускай музиката. Така, звъни хора. Чайте да обърнем камерата. Ало, кажи, Слънчо. Ало, здравейте, здравейте, госпожо. Здравейте, кой се обажда? Един приятел на синът ви. Поред вас, синът ви, добро момче ли е? Да, разбира се, как най-доброто. А вие знаете ли, че го хванах да употребява наркотици? Не е възможно. Не, абсурд. Не. Не е възможно. А ако ви пратя снимка и видите, че цялата маса е с трева и други глупости? Не, това ще е някакъв монтаж, нещо. Кой се обажда? Кой той е приятел? Как ти е името, Петилеш? Ало? Добре! Майка му просто ме ректна. Няма какво да кажа. Когато си Аладин. Кемам се, но някакви ваше. Покажи себе. С корона на главата. Турбана. Внимание, в този клип Вената ще пее. Baby, you light up my world like nobody else. Вената. Него няма какво да коментирам. Аз съм Дидо Ди, а това е моят специален епизод. Нещо. Ники Чено отново е тук. Здравейте, пичай. Здравейте, аз съм Стигна Идея. Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Знака. Здравейте, машини, аз съм Мут Ливър. Здравейте на всички, казвам се Хейзел. И здравейте, аз съм Нели. Събрахме се! Забрах си камерата! Ей! Заповядайте, заповядайте отпред! Васко! Васко!
Мълчи, май! Василен, не. Здравейте, аз съм Шарох Хек, с мен са Турбо и Монстъра и днес ще правим... Какво щяхме да правим? А, Василе, от тебе друго не съм очаквал. Чакай бе, не се ли мютнах? Не. Пайте, нямам книжка! Пазете са, че той е лут. Опа, как да справя? Това малкия брат. Как се... Ей, Ивчо! Какъв мъжки глас бе? Аз нямам мъжки глас, само детски имам. Много добре, мале, браво е! Иначе, че ли пишолеча водиш, ме? Чакай малко, Ивчо! Чакай малко! Абе, ти ще научиш ли как се обяснява по този телефон? Значи, аз три резерва... Знаеш колко пари съм фърлил за гориво заради тебе, бе? Ей, на малки едно нещо мога да обясниш като хората къв... с такъв, бе! Гледай къде кацаш! Брат, лошо ми е, затварям с очите! Аааа, хора ще катастрофираме! Боже, той каца като самолет! Мале, ненормални, кацни, бе! Виждам, бе, нищо не виждам, бе! Какво се случва? Мора те! Умираме! Аз скачам. Умираме. Така, добре. Ооо! Скачи от самолет и не че умираш, аманго! Отвори врата! Скачи от самолета, самолета високо е. Я ще пъря. Ние няма да мръднем от тука. Така, броя до 5. Изкочи ли от самолета, умта гърна. И пак ще хвърля. Едно. Добре, може ли сам да ми кажеш къде е брат ми? Айде скача, бе, не да! Ще го намериш като скочиш. Едно. Две. Три. Четири. Сигурно ли ще няма да скочиш? Четири половина. Скачай! Айде. Мир на праха му. Така, плавно. Леле! Ей! Дръж го! Махо! Скачай! Здравейте, момичета, как сте? С малкия пръст цъкам Shift и Control, колко пъти да ти кажах ми... Човек, че си щупа пръщи, колко го цъкна нещо, ти лут ли си? А, ужас, не. Не мога така. Иди ми си да си строша ръката някъде вече. Човек, ако го направя още един път, ще шибна ръката, за да продължам. Седно си търкам нокът в нещо. Вие сте тайен агент, т.е. вие сте под моя юрисдикция, така ли да разбирам? Вървете пред мен, защото ще бъдете застрелян в противен случай. Веднага. Къде ще ме водите? Извинявайте, но трябва да си пусна ръцете, тъй като ми правиха операция преди 3 седмици и ми умалява ръката. Ще спусна внимателно, спокойно, без нервни движения. Ето. Вие знаете ли кой съм аз? Много добре знам кой сте. Вървете, защото няма. Чакай, какво няма? Абе, приятелю, докато тези момичета ни забавляват, да те попитам. Полицаите направиха ли ти нещо? Опа, забравих си репликата. И сега, дами и господа, или по-скоро само господа, джентълмени, на вашето внимание, най-красивото девойче в този клуб. О, брато! Скили съм това парче! Аплодисменти! Само да ми падне! Айде, мадам, не се срамувай! Ти ме мислиш за тъп, аз съм ти обиден, ще за самоубия утре. Аз ще ви казвам какво се случва, излезте пред магазина. Ето го, той тръгна! Ади бе. Кралески не мога да правиш нищо, съкваш. Headshot! Василе, кажи, че си се върнал. Той не!
Как си умрал косата, не съм си сложил слушалките. Не издържам си фонси уиски и седвам. О, красавице, какво правиш? Не трябваш да го казваш, не трябваш да го. А, не знам, просто знам, моля те, Васе, не. Няма да го казваш това. Не, не го вкарваш. Не, не, не. Ако искам да ти го вкарам? Леле. Майжо в клипа, брат, те убивам и... Блок, махам се, няма да ме чуеш повече. Няма да посмееш. С Бога, моя любов. Върни се и ще ми кажеш откъд. Кажи ми къде се удари ти животно мръс. Бе, бе, вманки. Ти няма това неще. Започна да му прекъсва от злоба. Едра, вляво, ясно, горе. Айде, майка ти, де. Ева, ми горе. Стой! Моля ти се. Айде, де, мотор, шибан да ти. Ти съхни. Върнете се, бе. Бачи, качи на родители. Ай, сега ще шибам той от другия. Бе, остей го да умре, бе. ГЕЙ! ИДИОТ! МОНСТЕРЕ! Как? Преди не го видяхме. Аз го уцелих! Йес! Отмъщение! What? Това е, това е. 23-ти на коя дата се пара? Тихо. Моля те, не го... Ако ме уважаваш, не го вкараш в купе. Моля те. Моля те. Ивчо, дай реди, бе. Кюфте. Дал съм, муа. Не си дал. Лад, при мене съм дал реди. Аре, бе, не си дал на снилка от хората, бе. Така че, въше, идваш да живееме тук. Айде. Правилно съм разбрал. Да, да, правилно си разбрал. Айде, жена му звъни на Ивчо. Ало! Ало! Пусни я на стрима. Какво? Пусни я на вискохорител. Ще те убия. Що? Няма бебе! Ай, виж ти, че вика, бебе! Нали знаеш, че Ивчо е нашето бебе, той не е твое бебе. Ето, и въшето каза, Ивчо нашето бебе не е твоето бебе. Някак си майка ви е бал, мей! Идиоти! А идиоти, ама ще живеем заедно от тебе, нята, ти няма да живееш след си. Да! Ивчо, мисля, че е време да затвориш телефона, защото ще издеша Марите след малко. Жена, обичам да чао! 300 000 абонати ли? 400! Почти! Ко направи ти? Ко направи ти? Ко правиш ти? Супер, радвам се. А да не е Сузанита. Ляло, Александров, удобни са, ти казвам, че ще купим утре дюнер 3 пъти хиксел от Рамзито и ще го казвам вас. Монстре! Монстре! Окей, окей, слушаме, слушаме. Вот. Виска, го е малко това, което е малко това. Сега, вътре! Три рунда подред сега хитваме Васил, без пише. Косила, повече няма да се возим при тебе. Майко мила. Ох, забих се. Мале. Чистачки нещо няма ли? Аз нищо не виждам. Е, Гоша, оцелихте ме? Не. Добър вечер. Имам предложение за тебе. Какво е предложението? Първо да те питам дали си на стрим. Малко съм на стрим, да. Получаваш тази роза и мен за вечер или тази бутилка уиски? Чакай сега.
сега ще се изберам много внимателно. Ей! Как да стане, бе, брат? Това тук. Ау! Какво стана? О, идвам. И за тя! То мина на тебе и за тя ти. Какво? Не! Спри! Не! Къде ми? Какво ми направи, бе? Искам малко връхчетата и искам... Едно, две, три! И така, моментът настъпи. 10 април е и днес е моят 10-ти юбилей. Вау! Докато оправях това видео, няма да ви казвам просто през каква емоция преминах. Предполагам и вие. Минаха 10 години от първото ми видео. Знам, че от тогава не малко хора са дошли да ме гледат, но и не малко хора са си тръгнали. Нормално е. Знаете, че главно моето съдържание е на игри и с цел да забавлява. Точно едно от най-хубавите неща е, че това мое забавление се превърна и в моя работа. Така че мога само да се радвам, че все още имам тази възможност и ще продължавам да го правя докато мога. Разбира се, най-големите благодарности са към всички вас, защото без вас нищо от това нямаше да бъде възможно. Така че благодаря ви, че сте тук и че вече сме над 500 000. А пък за напред, надявам се следващия такъв голям момент да бъде 20 годишнина, не знам. Предполагам, вече губите търпение да разберете каква е голямата изненада. За хората, които прекарват повече време с мен и са идвали и са гледали на лайфовете, знаят за голяма част от живота ми. Доколкото и да е, винаги имало въпроси, на които никога не съм отговарял. Като защо не съм живял с родителите си, какво се е случвало в детството ми и така нататък. Станаха вече 8 месеца, откакто работим по това. А именно моята първа самостоятелна книга, която се казва Светлината за цянката. В нея разказвам абсолютно всичко за себе си, за неща, които ми е било трудно да споделям пред камера, за всичко онова, което се случва зад камерата и не е било включвано. Буквално, ама буквално от самото начало и от първите ми детски спомени. Като в нея има включени бъдещи проекти, които все още не са обявени и най-вероятно ще бъдат обявени чак когато са завършени. В книгата също са включени и доста скрити материали, които ще бъдат достъпни само за притежателите й. Цялата идея за това нещо беше, че ако пусна мърч или нещо каквото и да било, вие ще може да си го вземете да му се кевите, но няма да изживеете нещо, което и аз съм изживял. Та поради тази причина реших, че ще бъде много по-ценно да напиша книга. А това нямаше да бъде възможно и затова искам адски много да благодаря на партньорите, които се включиха в нея. А именно започваме с Acer, тъй като с тях работи от най-дълго време, магазини Zora, Puma и Samsung. И като споменах Samsung, за тези от вас, които не са гледали най-новото ми анбоксинг видео в TikTok, искам да ви представя новият ми уникален телефон Samsung Galaxy S23 Ultra, благодарение на Samsung България. Нямам търпение да качвам още много видеа заснети с него и разбира се да играем игри на него заедно с вас. Както вече казах, в книгата има наистина много яки моменти. За някои от които даже ми беше и трудно да си спомня. Има включени приятели от детството, които са останали мои приятели до ден днешен. Има включени най-хубавите и, за жалост, най-тъжните мои моменти. Така че не съм спестил абсолютно нищо в нея. Като ще има премиера на книгата и ще можем да се видим с вас. Датата е 29 април на вторият етаж на терасата в Mall Paradise София. Започваме в 10 сутринта. Като след премиерата преминаваме към така чаканият от вас 24 часов лайв, който ще бъде тук в основният ми канал. В него аз и Shadow Fox ще си боядисваме косите, ще цъкаме разни игри, ще правим и други щуроти. Абе, като цяло съм измислил така програмата, че през целите 24 часа да ви бъде интересно. Познайте какво забравих и се налага да се включа от Англия в това видео. Другата част от раздаването, която ви бях обещал. Там става дума за периферия на стойност над 1000 и може би 400 лева, даже и повече. Като има включени брутални мишки, клавиатури, слушалки, мауспадове на Logitech и онези слушалки, които ви показах във видеото на GTA, където бяхме магиосник. Как да се запишете за тези раздавания? Така, първо трябва да сте се абонирали. Второ, да харесате това видео. Трето, отивате в инстаграма ми и харесвате постът, който е свързан с него. Т.
тъй като докато записвам това видео, той все още не е пуснат. Просто отивате и аз вече ще съм го постнал. Така че реално ще бъде най-новият пост. Там ще трябва да последвате профилът ми, да харесате снимката и да я коментирате. Освен това ще има още един профил, който ще трябва да последвате, и това е този на Logitech, който ще бъде тагнат на снимката или долу в описанието й. И тъй, изчезвам аз. Та това беше голямата изненада, а вътре в нея колко други изненади са включени, ще разберете след като я прочетете. Още веднъж искам да благодаря на абсолютно всички, които са тук и ще останат за в бъдеще. Надявам се цялото видео да ви е харесало, постарах се адски много за него. Като за жалост не съм успял да включа абсолютно всички моменти, защото имам над 5000 видеа и наистина събирането на тези ми беше адски трудно и ми отне супер много време. Все пак се надявам да сте усетили емоцията заедно с мен и цялото това изживяване да ви е харесало. Аз продължавам да развивам това, което ми харесва. И както ви казах, надявам се да се видим и след 10 години. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. Аз в момента, между другото, съм в Англия, вие когато гледате това. Така че може да очаквате и влогче от там. Благодаря ви от сърце, много лъвче за всички и чао-чао от мен.